Здравейте, аз съм Алекс и в днешното видео ще ви покажа как се прави този пролетен зелен маникюр с папрати или на каквото вие оприличавате листата по него. Вече съм нанесла основа на всички ногти, за да ги предпазя и сега нанасям по два слоя бял лак на безименният пръст и зелен лак на всички останали, като оставям лака да изсъхне за известно време, тъй като ще използвам dry brush метода след това. Започвам с безименният пръст, на който има бял лак. Използвам жълт лак, като премахвам колкото се може повече лак от четката и я избърсвам в салфетка. Разбира се, трябва да има поне малко лак останал на четката, за да се получи dry brush ефекта или на български ефекта на сухата четка. Когато съм доволна от това колко лак има на четката, започвам да я бърша и в ноктя, като по този начин се получава много красив ефект. Повтарям това и с зеленият лак, същият, който използвах да лакирам другите ногти. С тази техника се получава много интересен ефект като фон за декорацията, която следва. Изглежда като някакви тръвички или клонки, които са по-в далечината. Смятам, че е много красиво. За папъртите се вдъхнових от тази снимка, на която съвсем случайно попадна в Pinterest. Рисувам ги с черен лак с тънка четка. Реших на този нокът да има две листа, затова правя една линия, която ще е стъблото. И след това започвам да правя малки чертички от двете страни, като линиите са по-големи в основата на листото и по-малки в края, за да наподобя самата форма на листата на папрата. Правя и още едно листо, обърнато в противоположна посока, за да запълня нокътя. На зелените ногти правя същия ефект за фон с сухата четка, но този път само с жълт лак. Тук бях по-щедра с четката, за да може жълтото да внесе повече светлина в зеления цвят, след което отново правя по две листа на нокът. Единствено на показалица и малкия пръст реших да нарисувам по едно листо, защото ми се видя, че иначе ще стане прекалено претрупано. Разбира се, вие можете да нарисувате тези листа и само на акцентните си ногти, както и да направите фона в друг цвят, ако зеленото не ви допада. Завършвам всичко с щедро количество топ лак, за да запечатам дизайна и да му предам блясък. И ето го завършеният маникюр. Листата на папрата са едни от най-лесните, които можете да нарисувате и ако сте начинаещи, този маникюр е много по-лесен, отколкото изглежда. А ефекта за сухата четка, който използвах за фон, придава малко повече детайл и прави маникюра по-интересен, като същевременно го задържа супер лесен за изпълнение. Ако решите да изпробвате този или някои от другите дизайни, които съм показвала в канала си, ще се радвам да ми пратите снимки на Facebook страницата, да добавите хаштага AlexNails или да ме тагнете, за да мога да ги видя. Линкове и за Facebook страницата ми, и за Instagram профила ми ще има отдолу в описанието. Ако маникюрът ви е допаднал, харесайте видеото и ако сте нови в канала ми, абонирайте се, качвам ново видео всеки петък. Ако имате въпроси, предложения, оставете ги отдолу в коментарите и ще ги прочета и ще ви отговоря. За да видите последното ми видео, кликнете върху клипа вляво, а за да видите друго мое видео, кликнете на този вдясно. Можете да се абонирате за мен и като натиснете иконката с моята снимка долу вляво. Можете да ме намерите в Facebook, Instagram и Google+, като имената ми са на екрана. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!